Здравейте, аз съм Мариана Вакилска. Започва България в 60 минути в понеделник, 19 октомври. Честит празник на българските лекари. Да са ни живи и здрави, че без тях не можем. Ето къде ще отидем в днешното предаване. Където има една улична лампа, разбити улици и няма канализация. На военно авиошоу и демонстрации в Пловдив. И защо млади хора влизат в казармата? Нов живот за старите дрехи. Ще ви покажем как да го постигнете. Както си му е реда, виждаме и картата с местата, от които предават днес нашите репортери и кореспонденти. Освен много точки виждате, но сред тях са Сандански, Варна, Пловдив, Русе. Подчертавам ги, защото точно там нашите хора се включват на живо днес. Ирина Николова предава днес от Сандански, Силвия Русинова от Варна, Ники Рейшинов от Пловдив. Този шум се чува от там, да знаете. И от Русе Роман Сушков. Колеги, здравейте! Ники, да видим дали ще успееш да надвикаш. Здравей! Прелитащите самолети. Започваме. Ще успея. Ще успея специално за нашите зрители. О, добре. Сериозно, разбира се, началото ни расте броят на заразените с COVID-19. Днес има нови 83 положителни проби в дома за възрастни и с умствена изостаналост в село Качулка край Сливен. Заразените са изолирани и са в сравнително добро състояние. Общият брой на положителните проби в дома от началото на епидемичния взрив е 174, сред които 132 са домуващи, плюс персонал отделно. Очакват се резултати от още взети проби. Подробности ще видите в новините в 18. И на този фон в Благоевградската окръжна болница увеличават броя на леглата за пациенти с коронавирус и затягат предпазните мерки. През следващите две седмици се ограничават и големите тържества в града. Здравният министър беше в района днес. Повече подробности включваме Ирина Николова, която е в Сандански. Ирина, здравей! Здравей, Мариана. Точно така, ситуацията тук е изключително динамична. Именно и за това здравният министър, професор доктор Костадин Ангелов е на посещение. Преди минути той беше тук в болницата в Сандански, където има настанени 49 души с положителни проби за COVID-19. Те са разпределени между Сандански и Петрич. По думите на министъра, няма проблем с разкриването на допълнителен брой легла и ако това е необходимо, ще бъдат разкрити такива, но за момента не се налага. По-скоро проблем като цяло в областта ще бъде дефицит на лекари. Според министъра не е необходимо затягане на мерките, а по-строг контрол на вече въведените. Такъв, знаете, в областта се осъществява от края на миналата седмица. До момента справката показва, че най-така големи нарушители са малките търговски обекти. В големите вериги предпазните мерки набелязани се спазват, както и в училищата. Министърът продължава да е на мнение, въпреки притесненията на туристическия бранш в Банско, че пътуванията до Благоевград в градска област трябва да останат ограничения, ако те наистина не са наложителни. Чуйте повече. Докато числата са такива, нашите препоръки няма да бъдат променени. Разбирам, че в Банско са притеснени представителите на туристическия бранш, но хората, за да стигнат до Банско и до Сандански, минават през Благоевград. Както и ти каза, Мариана, днес лекарите отбелязват своя професионален празник, така че нека да им честим и да им благодарим за всеотдайността, с която изпълняват своята професия. Днес в Дупница за лекар на годината беше награден доктор Крум Бонев. Чуйте как приема той наградата в тези тежки времена на изпитания, на които са подложени да работят. Наградата прием с голямо удовлетворение и признание за труда и за годините, които съм отдал за здравето и живота на хората. Това е за мен не признание не само за мен, но и за цялата болница, включително и на моето отделение, които години наред работи в нея в течение доста дълги години. Така че това е факт, който ние го оценяваме всички в болницата, че един от всички нас е награден. Така че това е награда за целия колектив в болницата.
дали ще има промяна в мерките, които в момента са взети в региона и дали ще бъдат въведени, например, и носенето на маски на открито. Ще проследим и ще информираме нашите зрители в новините, след като приключи обиколката на здравния министър в областта. Благодаря ти, Ирина. Ирина Николова, за актуалната информация за положението във връзка с COVID-кризата в Благоевградска област. А Българският червен кръст започна раздаването на храна на най-нуждаещите се във Варненско. Средствата са от Европейската програма за материално подпомагане на социално слаби хора. Увеличават ли се нуждаещите се и до кога ще могат да се възползват от тази помощ, ще разберем сега от Силвия Русенова, която е с представител на Червения кръст. Силви, здравей! Здравейте! Хубавото е, че вече тези хранителни помощи вече се раздават. Ето ги и тях. Всъщност тези, които трябва да ги получат, трябва да са и в готовност да ги вземат, защото те тежат 22 кг. Виждате, тук има и олио, и брашно, и леща, и всякакви други продукти. Но кой може да се възползва от тях? Кой може да вземе от тези продукти? Това сега ще ни каже председателя на областния съвет на БЧК Варна, Илия Раев. Здравейте, господин Раев. Кажете ни кои са тези хора. Ами, аз първо искам да кажа, че Българският червен кръст, поне съм член на националния орган, раздава някъде за около 15 милиона и 700 хиляди лева храна в цяла България, което е изразено в 6500 тона. Във Варна те са за 755 хиляди и са 320 тона. Ние миналата седмица правихме международен фестивал Червения кръст на чернокръстките и здравни филми. Тая седмица ще раздаваме до 31 ноември тези помощи. Така че вашата информация ще помогне на гражданите съответно да додат да си получат тези хранителни пакети. Кои са те? Кои са тези хора? Това са бенефициентите, които по няколко точки са зависими да получат. Първо, тези, които получават помощи за отопление. Вторите са семейства с едно дете. Третите са лица с 90% тел, които имат, с еднократни помощи семейства, които има, и лица и семейства, инциденти, пострадали от бедствия и COVID също получават. Характерното е, че за едно семейство се получава един пакет, от двамата ще говоря, ако са повече хората, се получават два пакета. Между другото, във Варна има 4 пункта, откъдето могат да се получат тези помощи. Нашият екип днес беше в един от тези пунктове. Нека да видим. Едно от местата, където могат да се вземат пакетите с храна, е пенсионерския клуб «Квартал Чайка». Сред първите дошли да вземат едни от най-необходимите за всеки дом хранителни продукти е Димитър Иванов. Сина ми е болен по рождение, даун, взимам, когато дават. Помощта е хубаво нещо. Трябва да се помага на бедните и болните. Тук срещаме и Валентина Анастасова, на която за първи пъти се налага да разчита на подкрепата на хуманитарната организация. Аз съм сама, горе-долу, за 4-5 месеца ще стигне. Ми е по-спокойно другия да отвори шкафа и да изкараш да на госпит. В момента ме обслужват Червения кръст и оттам разбрах. Мен ми свърза приятелка към Червения кръст и те идват ме обслужват, пазарят ми, плащат ми сметките, вземат ми лекарствата. Възрастната жена живее сама. Синът и съпругата му помагали до преди година, но вече и на тях им е трудно. Сега Валентина Анастасова трябва да се оправя с пенсията си, която е 307 лева. Лекарствата ми са само 200 лева. И сметките като пъти и за храна не остава почти нищо. Валентина не се оплаква. Смята, че с храната, раздадена от Българския червен кръст и допълнителните 50 лева към пенсията, ще успее да се справи през зимните месеци. И така, нека още веднъж да повторим до кога е срока, в който хората могат да дойдат и да си получат тези помощи. Аз бих искал да кажа и да потретим даже, защото при всяко раздаване остават помощи. От една страна при нас хората идват за едно аспиринче, не за блистер, а за едно хапче. От друга страна остават от тези помощи, които безвъзвратно се губят после. И те започват ново преразпределение по други критерии. Така че нека гражданите да запомнят.
30 ноември тази година. 30 ноември тази година. Добре, благодаря ви. И само да кажем още нещо, че помощите се получават лично срещу подпис и документ за самоличност. Благодаря ти за това включване, Силви. Продължаваме нататък. Спешното отделение на болницата в Пазарджик получи нова апаратура и оборудване от Министерството на здравеопазването. Така че лекарите там посрещат празника с добра новина. Отделението приема пациенти от цялата област и е едно от най-натоварените в болницата. Дареното оборудване включва 30 апарата. С система за проследяване на жизнените показатели на пациентите и с два мобилни дефибрилатора, работата на медиците в спешното отделение ще се облекчи максимално. Денонощно през спешното отделение на Пазарджишката болница преминават десетки пациенти. Благодарение на новата апаратура, която отделението получи, грижата за пациентите ще е по-ефективна. Особено ценна е системата за проследяване жизнените показатели. Облекчава ли ви се работата по този начин? Да, разбира се, че се облекчава работата, защото след като, нали, включен пациента на монитора, се вижда, може да се проследи неговото състояние, сърдечната дейност, нали, дихателна система, температура, сатурация, нали, всичко, и по този начин, нали, се облекчава работата на медицинския персонал. Системата за проследяване на жизнените показатели на пациентите чрез един пост разполага с 11 стационарни монитора за диагностика и един централен за сестрински пост. Спешното отделение в Пазарджик вече разполага и с преносим комбиниран дефибрилатор. Това е дефибрилатора, който след като се, нали, сложи, след като, нали, има пациент, може да се преследи и да се последи, след като е в клинична смърт, нали, дали да се дефибрилира и да се подстави под мониторинг контрол, което е много полезно за самите лекари, за обслужващият персонал. А този дефибрилатор също може да бъде транспортен, където заедно с, нали, с пациента може да се транспортира до рентгена, до отделението по интензивно лечение карит. Спешното отделение вече разполага и с два дихателни апарата за обдишване, мобилен респираторен апарат, 8 инфузионни лампи, 3 електрокардиографа, 2 аспиратора и нова система за затопляне на флуиди, която е много подходяща при кръвопреливане. Спешно отделение, което беше доста изостанало в предвид обзавеждане, оборудване, тъй като пациента в точно на това място, когато най-много го боли, най-много страда, усеща има ли медицинска помощ за него и каква е. Нашите специалисти са прекрасни, обучени, но им липсваше до този момент необходимата нова апаратура. Сега вече я имаме. Много голяма помощ, както виждате, всички са доволни от моите колеги, от лекарите от спешно отделение, както и от консултантите, тъй като когато нямаш оборудване, ти само с едни голи ръце няма какво да направиш. В спешното отделение са монтирани и дезинфекционни лампи, които пречистват въздуха в шоковите зали в условията на пандемията от COVID-19. Да са живи и здрави лекарите. Сега към врачанското село Лиляче, където нямат канализация, имат ежедневни аварии на водоподаването, а при най-малката буря или дъжд спира и тока. И това са само част от проблемите в Лиляче, за които ни писахте вие, нашите зрители. Вижте репортажа по темата. Жителите на врачанското село Лиляче ни потърсиха, за да споделят своите проблеми, с които трябва да се справят сами, тъй като кметът на селото твърди, че не влиза в неговите функции. Проблемът важният за сега е водата. Кмета казва да си пише молба до кмета на Враца. Ако не е всеки ден, през два, аварии. И тия води къде отиват? Разхода на водата. Няма безплатен обед, все някой ще го плати. Този тръбопровод сигурно е на 50 години най-малко. Нали, съгласен съм, че вечно нямам пари, но все пак трябва да има някакво решение. Може да е поетапно. Единствената гаранция е нов водопровод. Но за това си трябва си проект. Кмета да поведе хорото и да направи такъв проект. И то не е само за водопровод, но и за канализация. Мирослав сподели, че на всеки 3 месеца е принуден срещу 300 лева да почиства септичната яма в дома му. Идва фекалката, тегли и това на 3 месеца.
Аз съм в център. И какъв е смисъл да живея в центъра? За разлика, примерно, от кметската яма. Ямата си му тече на улицата. В кой век живееме? Аз не мога да изкопая, защото ние сме на ниското и на метър и половина излиза вода. Аз къде да сложа тази шахта? Наши жители си направили нелегална канализация. В стари колекторни подземни тръби са си включили ями, туалетни, бани, което не е редно, но по някакъв начин са се оправили. Ние на центъра няма как да си направим ние канализацията. Проблеми има както с електричеството, така и с уличното осветление в селото. По принцип на един стълб трябва да има осветително тяло, на един не. Отговори ми, че не зависи от него, трябва да си пиша молба до енергото. Малко да гръмне или да почне да святка и да завали, ток няма. Случвало се зимата, два дена нямаше ток. А на улица Васил Левски се оказва, че два броя контейнери за буклук използват около 40 къщи, като сметоизвозването се извършва на две седмици. Не може да вдигат такса смет. Вместо да се увеличи, да го изхвърлят два пъти в седмицата. Летния период, когато има повече хора, отговора беше, че в другите села е на три седмици. При възникване на авария във водоподаването се оказва честа практика от служителите на ВИК да премахват спирателния кран, който е разположен пред всеки дом. Такъв е случаят и на Цветана. Моя спирателен кран ми течеше по-малко вода, излизаше, нали, на улицата къде е. Купаха с багера и го затапиха. И ми казват, ти си имаш вътре при водомера, но шахтата ми е малка. Аз съм инвалидна жена. Не мога да влезна в шахтата, да го запра. И искам да си ми направят това пръчката да сложат, да си спирам водата. Кметът на село Лиляче бе разговорлив с нас и коментира посочените проблеми от хората. В момента предстои подмяна на част от главен водопровод. Подал съм до кмета Карин Каменов да съдейства за разпореждане, като се смени част от главния водопровод, да бъде сменен и етернита по улица Васил Левски, който тръгва от улица Вилхен Пик. А относно изграждането на канализация, кметът бе категоричен, че това е проблем в много села и е сложен процес. За уличното осветление Петров заяви, че често се подменят осветителните тела. Той не коментира честотата на сметоизвозването, но уточни, че се очакват да пристигнат нови контейнери за буклук. Жителите на селото имат немалко идеи за развитието на туризма, както в самото село, така и в региона. Още повече, че през Лиляче преминава и пътя за уникалната природна забележителност Божия мост и от тук всекидневно преминават множество туристи. А чрез необходимите проекти за развитието на селските региони, хората смятат, че това би било чудесна възможност за развитието на селото. Хората се заканиха, че ако в скоро време кметът не предприеме действия по поставените проблеми, ще му поискат оставката. Сериозни проблеми очерта нашият кореспондент там. Очевидно това няма да е последното ходене в Лиляче на екипът ни. А в Пловдив в този час вертолети и самолети от българските военновъздушни сили прелитат ниско над площад Централен. Дали нашият репортер Николай Решинов ще успее да ги надвика? Въпрос, който му зададох в началото на предаването. Е, сега ще видим. Здравей, Мариана! Ники, ето те и теб. Никой не може да надвика нашата гордост. МиГ-29, гордостта на българската авиация. А нашите зрители могат наживо да видят в момента едни наистина зрелищни демонстрации, които пилотите от авиобазите в Крумово и граф Игнатиево сътворяват специално за хилядната публика, дошла тук на централния площад пред военния клуб в Пловдив. Още 10 секунди атмосфера от МиГ-29. Истинско удоволствие човек да се наслаждава на този рев на моторите, на двигателите на нашия МиГ. Майор Надежда Топурова, какво наблюдаваме в момента? В момента видяхме финалното изпълнение на въздушните демонстрации. Това беше демонстрация на единичен МиГ-29, който осигурява отцепление на въздушния периметър. Както виждате, нашия блестящ екипаж демонстрира малка част от възможностите на самолет МиГ-29 по охрана на въздушното пространство на страната ни. Хората, както могат да видят, тук има много-много публика. Децата преди малко викаха с пълен глас самолет, самолет. Много се радват младите хора, но всъщност целта е тук да бъде презентирана кампанията Бъди войник, да стимулираме младите да прекрачат прага на българската армия. Има ли нужда от свежи попълнения?
Разбира се, че има. Силата на всяка армия е в непрекъснато подмладяване и влизането на нови млади сили, на млади мъже и жени, които имат силата, енергията и най-вече мотивацията да служат на родината си. Целта на тази кампания е да привлече вниманието на българските младежи и девойки, да им помогне да направят мотивиран избор за своето кариерно развитие. Защото, както виждате, освен информация за възможностите, свободни длъжности за кандидатстване, тук могат да добият цялостна информация относно въоръжението, с което ще боравят, когато постъпят на служба в българската армия. Могат да усетят духът на българската армия чрез демонстрациите, които видяха тук. И това е нашата основна цел. Показвайки възможностите на настоящите военнослужащи да подготвим почвата за новите такива, които са добре дошли при нас. Благодаря ви, това беше майор Надежда Топурова от авиобаза граф Игнатиево. Колегата Тони Марчев ви показва колко много хора тук са дошли да наблюдават зрелищните демонстрации. Виждате, военните са готови. Малко по-късно, Мариана, ние ще се включим отново тук от централния площад, за да покажем още атрактивни кадри за зрителите на България в 60 минути. Ники, наистина впечатляващо е да гледаш на живо тези изтребители и да се наслаждаваш и възхищаваш, разбира се, на майсторството на военните ни пилоти, които са сред най-добрите в света. И още за кампанията, това, което ми хрумва, е, че войнишката професия е от социална гледна точка добра възможност за децата, които, младите хора, които, да речем, са сираци, които нямат дом, които нямат професия, нямат занаят. Добра възможност да се интегрират в една общност. И сега ще ви дадем такъв пример. Ники, към теб ще се върнем наистина по-късно в предаването. Среща с двама млади хора от Бургас, които са най-новите попълнения в българската армия. Какви са техните мотиви да се посветят на военната професия? Давид Сокнаров разказва. Това са матросите Мария и Александър. Тя е на 21 години, а той на 31. Не са ветерани от войната, не са и офицери с множество награди. Показваме ви ги, защото са сред малкото млади хора, които решават да служат на страната си, да се учат на ред, дисциплина и уважение и да пазят своя народ. Аз имах огромно желание да стана военнослужащ, понеже и майка ми е военнослужащ в военноморските сили, което ме потикна така да взема това решение. Още от малка много съм се възхищавал, когато видя хора в униформа и за мен е страшно красиво. В нашата фамилия дядо ми също така е бил капитан от сухопътните сили на Република България. Това също е направил моя избор и мотив да започна моята военна служба тук. И въпреки, че и двамата имат военна жилка в семейството, не решават да служат в армията под натиска на своите родители. Запалили се покрай едно от изложенията на военна техника в Бургас и така решават да кандидатстват. Мария още ученичка, когато е убедена, че ще облече униформата. Аз съм минала през други професии, които всъщност реших, че после не са за мен. От малка всъщност аз исках да съм военнослужещ. А какво ви впечатли на тази професия? Впечатли ме самата униформа, техниката на военнослужащите. Беше ми интересно с какво точно се занимават и с това реших да пробвам. Не бях сигурна, че това ще е моят избор. Но какво се оказа? Но това е моят избор със сигурност. Това си е за мен призвание. Аз го чувствам, че тук е моето място. Имам желание, амбиция да се развивам тук. Както може би всеки един друг българин е пътувал и навънка. Също така и аз това съм го правил, но съм разбрал, че България е тук. Това е моето място. Също така, моето място е към военноморските сили на Република България. Подготовката за кандидатстване в армията е дълга и преминава през няколко етапа. От изпити по обща култура до психотестове. Най-тежка обаче била физическата подготовка. И тъй като аз съм на 31 години, има по-млади момчета от мен, по-подготвени, но като цяло на тези изпити се представих много над очакването за мен. За една жена не мисля, че е много по-трудно, отколкото един мъж. Нещата са същите, които преминават и мъжете. Какви точно бяха нормативите? Нормативите е 1 км бягане, бягане с овалка 10 пъти, коремни преси, те са за минута, колкото направиш, и лицеви опори. Мария е в армията от февруари, но вече е разбрала какво значи наистина сплотеност и отговорност при войниците. Тук има колектив, винаги работим в колектив, помагаме си
Има иерархия, в която всеки се знае мястото и нещата вървят точно както трябва. Никой няма такива да не знаеш точно какво да правиш. Става ли по-дисциплиниран човек след като... Абсолютно да. Аз лично смятам, че станала по-дисциплинирана. Най-вече за това, че се научих да ставам рано. По-подредена съм, по-организирана съм и със сигурност оказва влияние. Мария и Александър се надяват и други млади хора да последват примера им, но и двамата са категорични, че ако ще служиш на страната си, трябва да го носиш в сърцето. А ето къде още ще отидем до края на предаването. До Рилския манастир, деня на българския покровител и още. Колко ще ни излезе зимнината тази година? Вносна или родна да бъде според цената? Ще ви разкажем за обичая кокоша църквичка от село Ябълково. Как се зазимяват пчелните семейства? Петък ви разказахме за инициативата проект Еко във Варна, която превръща ненужните стари дрехи в уникати. Включваме на живо Даниела Цекова, която е в рециклиращото ателие в професионалната гимназия по облекло и моден дизайн. Там изпод сръчните ръце на талантливите ученици старите дрехи се превръщат в красиви аксесуари и в изделия за бита. Здравей, Дани! Здравей, Мариана, на теб и нашите зрители. Слушах Никера Ишинов и Давид Сукнаров, които разказваха за армията и за Бъди войник. Тук пък аз съм в една армия от модни дизайнери. Сега ще ви покажа тук само едно от нещата, което са направили. Една хубава, модерна тинейджърска чантичка. Сега ще разберем още какво са направили по проект Еко, да вдъхнем живот на старите дрехи. Сега здравей казвам на Пресиана, която е направила нещо наистина много красиво, както казахме, произведение на изкуството от стари дънки, може би. Здравейте, да, това са парчета от стари дънки, които реших да са портмоненца. Декорацията им с текстилни бои. На едното вид съм тропосла ципчето, което ще бъде зашито и отвътре ще има хастар. Сега отивам малко повече към Петя. Тук прескачам до нея. Петя и нейната помощничка. Какво правите тук? Здравейте, правим тук пано от рециклирани материали. Това са от тениски, нарязани просто парчета. И да, става за украса. Много неща можем да покажем. Сега отиваме към госпожа Антуанета Попова. Преди това ето искам да ви покажа и тук също от една стара тениска как ще стане едно интересно килимче. Тук сега ще ни покаже това момиче какво Ин и Ян. Може да започнете да си подготвяте нещата. Ин и Ян килимче, което ще се получи много, много бързо. Слънце, луна. Сега отиваме към Антония Попова, която се грижи тези модни дизайнери да имат наистина успех. Здравейте, заповядайте. Кажете за проекта и как се случва всичко при вас. Здравейте на всички ваши зрители. Проектът е Еко. И идеята е чрез изкуство към промяна. При нас дойдоха много материали, като дънки, текстил, от типа на покривки, малко хастар и трикотажни фанелки, които учениците нарязаха и добавиха към свои проекти под наша помощ. Още ли събирате стари дрехи във Варна? Очакваме, нали, да станат много интересни неща и ги разделихме на три групи. Чантички, аксесуари, възглавнички. Много неща сте приготвили, много неща правят учениците от 9, 10, 11 клас. Ето тук показваме какво става от едни стари дънки, например. Какво си изработила това? Чантичка ли ще бъде портмоне или може би аксесуар за гримове вътре да се събират? Еми, това ще бъде една малка качани чантичка така за кръста, като е направена от един чоп от дънки. Тук даже има и допълнително ципче, където могат да се слагат неща.
Въображението наистина е голямо. Сега ще поканя при нас госпожа Свещарова да ни каже всъщност почти изцяло дамския колектива от първия ми випуск от много години моден дизайн, които завършват. Само едно момче има. Надяваме се да има от тук да излязат пък първите световно известни модни дизайнери жени. Кажете сега къде още могат да се носят стари дрехи, освен в центъра, където показахме миналия петък зелените петъци. Освен в центъра, където показахте в анонса, могат да бъдат донесени облекла и в сградата на гимназията, да бъдат оставени портала и вече ние ще ги подготвим, ще ги изберем, за да могат те да бъдат използвани и спрямо това какви материали ще ни бъдат предоставени, да направим дизайн и да рециклираме. Това е първото работно ателие. Какво предстои от днес нататък? Следващия понеделник, т.е. три поредни понеделника, ще има ателиета, като сме подготвили различни направления в зависимост от уменията на учениците. Тези, които са в 9-ти клас, ще правят малко по-леки като изпълнения, предимно килимчета, стопери за врати. Много интересни неща. Това още два понеделника тук в професионалната гимназия по текстил и моден дизайн. Ето, може би да завършим от Варна с нещо, което ще стане наистина красиво портмоне от деним и текстилна боя, нарисувани красиви цветя и пчеличка. Това е, ние ще продължим да видим още какво ще направят тук учениците от 9, 10 и 11 клас. Благодаря ти, Дани, за тази красота, която показа. Продължава под приготвянето на зимнината. Аз знаем, че туршиите и консервирания домашен зарзават са много полезни. Ако трябва да купуваме, то тогава са важни цените и качеството. Най-големите проблеми на нашите производители пък са свързани с огромното количество внос на зеленчуци и плодове от страни, в които производството им е субсидирано. Наживо от Русе включваме Роман Сушков. Роман, здравей, къде си точно? Здравейте, привет от Централния общински пазар в Русе. Аз съм пред камарата с зеле Кюсе. Искам да я видите. Цената на зелето тук е около 1 лев. И за да подкрепя това, което каза преди малко Мариана, искам да кажа нещо изключително важно. Подобно зеле може да бъде вкарано от Румъния на цена за килограм около 5-10 стотинки. Представете си за какво става дума. Но нека първо да видим какво ни казаха днес русенци на пазара за цените и качеството. Европейски цени, много ниско качество. Всичко е много надуто. Не съответства на джоба на българина. Това е защото има много прекупвачи. Този, който има добра покупателна способност, е нормална цена, защото и хората влагат труд и материали. Но който с ограничени възможности му е скъпо. Така че, нали, знаете, зависи от гледната точка. Съвсем нормално. За бабите не е много добре, защото сме с 250 пенсии. Струва ми се, че са малко скъпички. Първо клиентът трябва да има нюх, да познава българската стока. То се речи, его. Есен сме, домата не може да зрее. И за един ден е готово. За един ден озрява. Те така е откъснат. Краставиците вашите ли са? Да, гергани. Японски гергани. Българските не съществуват от 30 години, които ги търсят по пазарите. Трябва да има происход на стоката. Не съм сигурен дали Айнщайн не е казал, че на човек, който няма пари, всичко му е скъпо. За едни е нормално, за други не толкова. Но аз ще се хвана в думите на последния производител, който има тук наблизо, Сергия Николета Георгиева, също е производител. Какво значи японски гергани? Какво е това чудо? Ами това е тип гергана, сорт гергана. Това е български семена. Сорта е Тести Кинг на Токида. Не е някаква шега? Не е шега. Добре. Вашето зеле, пишете, че сте собствени производители. Вашето зеле истинско ли е? Хубаво ли е? Да, истинско Кюсе. А каква е себестойността? Колко ви излиза на вас един килограм? Ами, за да го произведем и за да го докараме тук до пазара, ни излиза примерно около 50 стотинки. Около 50 стотинки. Да. Какво мислите за този внос? Можете ли да издържите на 5-10 стотинки на килограм? Не, със сигурност не. Каква ви е печалбата? Минимална, със сигурност тази година.
Добре, сега да се обърнем и към управителя на общинските пазари в Русе, господин Кунчев. Може ли да има някаква регулация в това отношение или пазара си е пазар? Не, може да има регулация. Нашите производители, както чухте, имат високи разходи за производство на плодове и на зеленчуци. И в случая, както е с зелето, в Румъния зеленчукопроизводителите имат дотации за всяка една стока, която произвеждат. Държавата ги дотира, така както примерно в България дотират зърнопроизводителите. Ако и в България има определени дотации за овощарите, за производителите на зеленчуци, също ще е добре и ще помогне за цените и за самите производители да оцелят. Кого да подтикнем, кого да попитаме как да се случи това нещо, защото най-малкото не е справедливо. Въпросът не е към вас. Естествено, да, но тук има и още неща. В Гърция, примерно, и в Турция, нашите южни съседки, разходите за отопление са по-малко. Ние добре обметената стока, плодове и зеленчуци, които се внасят в България, също влияят отрицателно на нашите производители, които работят по пазарите. Така, разбрах, че най-редовно има проверки от НАП. Това го разбираме. Има ли проверка за качеството за съдържание на вредни вещества? Да, естествено, ние даваме съдействие на всички органи, които проверяват по пазарите в града. Най-често е действително проверките са от НАП, от фитосанитарния контрол и от РЗИ, но от РЗИ напоследък нямам така наши наематели да са казали, че са проверени. Добре, завършваме пак с кюсето, което е цар. Ето го кюсето, рехаво, полеко тегли, изберете българското. Това мога да ви кажа. Изберете българското, ама както спомена и ти, Романа, на човек, когато няма пари, няма и избор голям. А освен това, очевидно, нашите съседки се грижат много повече за тяхното земеделие, отколкото ние самите. Жалко наистина и дано производителите не се откажат да се занимават с това. И от темата за зимината отиваме към меда. Също актуална храна в този студен сезон. Няма нищо по-сладко, наистина и полезно от домашния мед, храната, лекарство, особено, както казвам, в зимните месеци. А само като се замислите откъде идва меда, от тази мъничка пчеличка, крехка и уязвима, която обаче има ключова роля в природата. Пчелните семейства трябва да бъдат обгрижени по определен начин, зазимени и подхранени с захарен сироп, за да изкарат зимата. Какви още са специфичните грижи, от които имат нужда, включваме на живо Десислава Малинова от село Логодаш. Деси, здравей! Здравей, Мариана. Високо, да, в село Логодаш. Тук има около 70 кошера на пчеларя Кирил Барков, който ми сподели, че освен захарен сироп, те трябва да бъдат захранени с какво? С мед. Аз самата се очудих, но знаете ли, че освен, че трябва да има мед, трябва да има много мед, както казва Мечопух. Цели 15-20 кг трябва да има във всеки един такъв кошер, за да може да изкара пчелното семейство през цялата зима. Какво всъщност представлява заземяването, ще ни каже господин Барков. Здравейте! Здравейте! Самото заземяване представлява август и септември месец, двата месеца, пчелария по осмотрение и преценка вижда състоянието на пчелите и преценява колко мед има в кошера. Ако има достатъчно мед в кошера, общо взето там на насетне на пчелите им трябва единствено и само спокойствие. Т.е. по-малко прегледи и така нататък. Ако при подадено стечение на обстоятелствата и климатичните условия се окаже, че няма достатъчно мед в кошера, е необходимо да предприеме подхранване. Тогава се прави подхранването с захарен сироп, но в някои случаи не е необходимо, в други е наложително. Пак казваме, че това е по преценка на пчеларя и зависи от неговата опитност. Да, наистина ли вие най-добре знаете и си познавате вашите кошери? Наистина ли в този кошер в момента има около 15-20 кг мед, за да могат да изкарат цялата зима? Ами да, защото в този кошер в момента има 6-7-8 рамки, които са почти пълни с мед изцяло, като една рамка от този тип кошери, да дам блат, тежи около 2,5-3 кг, в смисъл има мед наличен на тази рамка. Меда има и перга в кошера, който също много важно, нали, за последващото пролетно развитие. Това също е от храна на пчелите. Това е един вид пчелният прашец, който ние приемаме като имуностимулатор след това, така ли? Точно така. Това е пчелният прашец, само че пчелите, този пчелен прашец го слагат го в килийките, като го обогатяват с ензимите, които са тяхната сила. Те добавят ензими в
тази перга и така... И става още по-хранително. Аз виждам, ето тук, че сте го заземили по един или друг начин, има така уплътнение, може би за да им е малко или много по-топличко? Ами реално погледнато не е точно това целта, но пчелите действително не им трябва топлина, пчелите им трябва запаси от качествена храна. Пчела от студ не мре, пчелата може да умре от глад. Тоест, трябва да бъдат захранени много добре. Да, трябва да. Еми да, това вече, нали, пак казваме, преценка на пчеларя. Мисля, колкото повече, толкова повече, нали, като мечпух. Точно така, това ми дойде и на мен на ум. Обаче този инструмент, ако се чудите и смислите, че се използва само от лекарите, ще ви кажа, че професионалните пчелари са дори и лекари. Как проверяват техното пчелно семейство, всяко едно пчелно семейство, дали е добре, дали е здраво и как ще изкара зимата. Ето с този уред, сега господин Барков, може ли да ни го демонстрирате? Какво всъщност правите с него? Ами с този уред пресушвам пчелните семейства в зимния период, но това, нали, наистина, когато е зимата, когато няма летежа. В момента летежа на пчелите, макар и минимален за неколкото топли часа през дена, той показва достатъчно. А зимата просуша се като се... Мушне това в преспрелката в кошера и те пчелите издават със звука, дали са добре, дали всичко е наред. Има едни специфични, нали, така, звукове, които се научават с времето. Един опитен пчелар може, но наистина ето тук се пъха този стетоскоп като при истински лекари и се проверява, за да се види. Чупане на кошера се разбира вътре, те почват да жужат по-задружно, по-енергично с... Вие почуквате. Да. Затихват и тогава вече ние разбираме, че всичко е наред. Това се прави веднъж в месеца, максимум два пъти в месеца. Да кажем, сега сме ги оставили на спокойствие, дори заставаме така отстрани, за да не сме им на пътя. Все пак те все още излизат, но сега няма къде да облитат, няма цветенца, няма прашец. Затова пък вече са си свършили работата и са произвели ето този лечебен билков еликсир, или как го наричахме, меда, течното злато, нали така? Злато, да. Еми, това е. Това е богатството на нашата природа. Това е това, което ни дават пчелите. Всъщност ние го краднем. Те точно не го дават. Не са най-дружелюбните по отношение на даването. След като го произведат, обаче, вие го превръщате в този вид. По-тъмен, по-светъл. Ами да, това вече, нали, според зависи времето, по което е изваяне на различните кошери. Понякога между два съседни кошера меда има видима разлика. Има различни видове мед, има различни видове пчелни продукти и медни продукти. Само да ви кажа, че в един кошер има между 20 и 22 хиляди пчели. Това означава работлив като пчеличка. Е, оттам най-вероятно идва и тази поговорка. Оттам, Деси. От сърце ти благодаря за това, че ни разходи до тези кошери високо, на чисто, над Логодаш. Сега прекъсваме за малко, но се връщаме в студиото на България в 60 минути, така че имайте търпение и бъдете с нас отново. България в 60 минути продължава и отново отправяме поглед към централния площад на Пловдив, защото градът днес е домакин на инициативата за набор на военни за професионалната армия. Част от атрактивните демонстрации са и бойни техники, и скокове с парашути, които изпълняват военните от съвместното командване на специалните операции. Ники Решинов, видяхте там какво още се случва. Да видим. Виждате небето на централния площад на Пловдив, уважаеми зрители. 6 парашутисти скочиха преди малко. Ето точно в този момент скачат на живо в ефира на България в 60 минути. Демонстрация на военни отряди от съвместното командване на специалните операции. Мариана, след малко тук ще има една изненада. Бързам да я кажа, един от парашутистите ще скочи и ще предложи брак на своята половинка. Истинска изненада ще бъде това. Докато чакаме този момент, майор Иван Тетарски от специалните сили ще ни каже какво точно наблюдаваме. В момента наблюдаваме, здравейте, в момента наблюдаваме спадение на демонстрационен скок от инструкторите на парашутистите от специалните операции. Скочих от 1200 метра височина от летателен апарат Ан-2. 6 човека в момента скочиха с изключителна прецизност, отвориха парашута на необходимата височина. Площадка за приземяване, както виждате, е изключително трудна, но уменията на нашите инструктори е изключително висока и съм убеден, че всички ще се справят така, както трябва. Един невоенен въпрос. Младоженеца вече скочили? Младоженеца е скочил.
Така че и очакваме да го видим тук на земята с предложението му за брак. Докато чакаме това, нека да се отправим към другата площадка с демонстрации. Какво може да ни покаже тук вашите колеги? В момента ще ви покажем демонстрация темишевари, закаляване на утрешната повърхност от операторите, чупене на керамиди и съответно наречни камени от операторите на групите за специални операции с ръководител Сенпай Ганев. Заповядайте! Да, естествено. Започва. Сенпай Ганев в момента ще ви демонстрира чупане на речен камък с голи ръце. Леле, изглежда невероятно. Вау! Виждате изключително здрави ръце, закалени. Сенпай Ганев е дългогодишен инструктор в групата за специални операции. След това ще ви представим темишевари от операторите от групите за специални операции. Тони Марчев, нека да погледнем в небето. Бъди войник, ето посланието на кампанията и последният парашут изскочи. Колеги, надявам се, че не сме много вътре с времето, да се приближим малко, защото ми се ще все пак да видим този заветен момент, за който всички сме дошли. Да видим кой е този младоженец, къде ще изненада булката в публиката или това ще остане малко off the record, ако времето съвсем не ни достигне. Какво е вашето послание, майор Тетарски? Защо младите хора, които ни гледат, трябва да се присъединят към армията? Това е целта на днешните демонстрации тук, да привлече млади хора към армията. Абсолютно. Целта на това е да покажем, че армията и специалните сили, ние сме с народа и за това искаме да ви прикажем, елате с нас, елате работете при нас, за да можем да защитаваме майка България. Добре, благодаря ви. Ами, предложението ще си остане, Мариана, интимен акт, а може би в момента каца. Ето го. Десислава Пенчева Тенева, ще се омъжиш ли за мен? Ето, наживо скачаме. Вълнуващо наистина. Дано не се сърдят колегите, но нека да изчакаме само да видим коя е тази Десислава, защото това е невероятно. Аз лично като така и аз вече черпя, Мариана, опит, как бих могъл да предложа на своята половинка, макар че не знам дали ще се осмеля да скоча чак с парашут. Ето ги двамата. Тони Марчев, хайде да побързаме. Големи предизвикателства, Ники, има пред това да извисиш такава изненада. Да. Отразявал съм какво ли не, но това не ми се беше случвало. Благодаря ви. Какъв е отговора? Отговора е да. Аз ще... Да! Точно в критичния момент се разпадна връзката. Това... Какъв късмет само. Добре, дано да успеем да възстановим връзката поне секунди, да видим наистина това предложение. Имаме ли я? Ники! Ники, ти си! Виждаме ли се вече? Да! Гони ги, младоженците! Изчакайте само! Не ги изпускай! Прекъснала ни е връзката, не сме чули отговора! Да! Ето, надявам се, че този път сме чули всичко. Това е от нас! Ники, това тя, от нас, тя колеги, знаеше ли? Тя знаеше ли? Бенете, София. Знаеше ли тя за това, действи си слава? Не, разбира се, Мариана! дай Боже! Освен ако не... Те няма откъде да разбере. Да, благодаря ти много за тези емоции, на които ни направи съпричастни. Дай Боже, всяка бъдеща булка да е толкова щастлива и по такъв хубав начин да й бъде предложена. Днес е църковният празник на Иван Рилски чудотворец. Роден е около 876 година в село Скрино, Дупнишко. Приживе избира трудния път на учебничеството. Дните му минават в пост и молитва. Патрон и основател на най-големия манастир в България и най-популярния Рилския. На този ден от 1995 се чества и денят на българския лекар по инициатива на Българския лекарски съюз, който избира за свой покровител именно свети Иван Рилски чудотворец. Българската православна църква почита днес паметта на свети Иван Рилски чудотворец, един от най-големите български светци, покровител и застъпник пред Бога. По традиция стотици миряни се събират днес тук в Рилския манастир и посещават свързаните с учелника места. На днешния ден, на който празнуват всички лекари, се нарича още Очов ден. Поради звуковата близост обаче повечето хора го наричат Очов ден
и се свърза с вярването, че Свети Иван Рилски имал чудотворната способност да лекува очни болести. Смятам, че българите имат много дълбоко основание да бъдат и горди, и същевременно и смирени за това, че имат такъв свети Божий угодник като Иван Рилски, и така да следват неговите завети, защото те не са само за монасите. От Оброчище сме, това е до Албена, и точно за този ден решихме да посетим Рилския манастир и да бъдем на празника. Как се чувствате тук в Рилската света обител? Много е хубаво, отелихме и хубаво време. И цяла група сме, 25 човека. И с нашия отец Филип, за който много сме благодарни, да ни доведе на този ден. Всичко е прекрасно. Свети Иван Рилски чудотворец е извършил много чудеса през живота си и подир смъртта си. Именно затова и българските лекари са избрали светеца за свой закрилник. На този ден се връча отличието лекар на годината. Те заслужават много. Много заслужават да са живи и здрави. Да помагат на народа. Лекарите, те са нашето здраве, щастие и късмет. И любов. Малка каменна църква с името Успени на Свети Иван Рилски, построена от учениците на светеца, и пещера, в която е прекарал 9 години от живота си, са част от светите места, които всеки българин трябва да посети. Пещерата и гробът на светеца се намират в гориста местност, до която се стига много лесно. Подминавате Рилския манастир и продължавате 4 км по асфалтов път, докато стигнете точно до тази точка. Тази икона на Свети Иван Рилски чудотворец е като ориентир, а от тук е пътеката, която води до пещерата и гробът на Свети Иван Рилски. Само 15 минути ще ви отнеме, за да стигнете до мястото. Мястото е наистина магическо и заредено с много енергия от вярата на милионите хора, които са го посетили. Още веднъж да са ни живи и здрави лекарите, честит празник. Сега има едно село, казва се Ябълково в Димитровградско, което тръпне цялото село в момента и чака да разкажем за техния стар обичай, който те всяка година по това време възпроизвеждат, пазят. Той е много специфичен и много любопитен. Но ще го излъчим утре този репортаж. Съжалявам, хора, прегръдки от нашия екип, но в името на любовта, в името на това, което видяхме, че се случи в Пловдив, традицията оставяме за утре. Такива бяха нашите 60 минути от България. Бъдете с нас и утре, вторник, в 5 часа. Успешна и хубава седмица!